Слово Иисус Христос. Основата на християнския живот и основата на всичко е личността на Господ Исус Христос. Който знаете според Йоан 1 глава 14 стих, че Божието Слово стана плът и пребиваваше между нас. Исус Христос, който е основата на нашия живот, Той е всъщност Божието Слово, Божият Логос, който стана човек. Така че като мислим за Исус, трябва да мислим за вечното Божие Слово. Преди изобщо да му дадат името Исус, Той е Божието Слово. Преди да го наричат Исус, Той е Божият Син. Така че Той, още преди да получи името Спасителят, Йешуа, още преди това Той си е Божието Слово, вечния Логос, вечното Божие Слово. И Той е основата на живота. В нашия християнски живот, за да можем да имаме успех и за да можем да устоим изобщо, вижте колко много хора падат, един наляво, друг надясно, провали най-различни се получават. Трябва да имаме стабилна основа в живота си. Без основа нещата не върват. И тази основа трябва да бъде стабилна и трябва да бъде вечна. Човек не може да ни бъде основа. Защото човек има начало, има край. Ние не сме същите вчера, днес и завинаги. Ние се променяме. И не можем да разчитаме на хора. Защото човек се променя. Не можем да разчитаме и на себе си, защото и ние се променяме. Не можем да уповаваме на себе си, не можем да уповаваме на собствените си усилия, способности, защото ние сме променливи. Единственото, на което можем да се облегнем, трябва да бъде вечно, трябва да бъде стабилно и постоянно. Трябва да бъде вечната канара. И има само една вечна канара. Исус Христос. Той е началото и края. Първи и последния. Алфа и Омега. Той е преди всичко. Така че единствено на Него можем да основеме живота си. И като говоря за това, че Исус е вечната основа, на която можем да положим живота си, трябва да имаме в предвид, че Той като Божието Слово, Божието Слово дошло в плът на земята, Той е Божието Слово дошло в плът на земята, но в същото време Божието Слово го имаме и под формата на книга. И тази книга е Библията. Библията е Божието Слово, което стана на книга. И ако ние искаме да положим живота си върху основата Исус Христос, трябва да положим живота си на основата на Библията, Божието Слово. Без нея не можем да минем. Затова е толкова важно да се хванем отблизко и изкъсо с Божието Слово, защото то трябва да бъде основа на нашия живот. Божието Слово Исус Христос, Божието Слово Библията трябва да бъде основа на нашия живот. И като говорим също за това, нали говорим за Исус Христос, Исус Христос трябва да имаме в предвид, че Той като личност, Божия Син, Господ, човешкия Син дойде на земята. Но основното, заради което дойде на земята Той, беше да умре. Неговата мисия на земята, основната му мисия, е да умре за греховете ни. За да можем ние да бъдем простени, да имаме вечен живот. С други думи, Исус Христос трябва да го разглеждаме в основата на тази мисия, която Той е имал. Мисията му да умре на кръста за нас. Затова трябва да разберем не само, че Божието Слово е наша основа, но също така трябва да разберем, че кръста или кръвния завет е основа в живота. Кръста или завета в кръвта на Исус Христос е основа на живота. Бог основава взаимоотношенията си с хората въз основа на завет.
Той не влиза в отношение с хората ето така. Нали, ние казваме, Бог всички ги обича, Бог ги обича и така нататък, обърнете се към Него, но истината е, че Бог не слуша молитвите на всеки. Грешника може да се обърне към Бога и неговата молитва може да бъде чута, но само една молитва може да бъде чута на грешника. И това е молитвата на покаяние. Господи, прости на мене грешника. Иначе не може да бъде чут. Защо? Защото той няма завет с Бога. Както в бизнес света, вие знаете, особено в Америка, това е, предполагам, че е много застъпено, хората правят бизнес един с друг на база на договор. И тия договори са двустранни, не са едностранни. Двустранен договор. Завета ни с Господа е двустранен договор. От една страна, Бог дава всичките обещания, са записани в Библията, това е договора. Записани са всичките обещания тук. От друга страна, Той разписва договора не с мастило, а с кръв. С кръвта на своя син. Разписва този договор. От другата страна стои мястото на нашия подпис. И много хора казват, но Господ не вижда ли моята ситуация? Защо така Господ не се интересува от мене? Той се заинтересува толкова много, че изпрати още преди ние да сме били родени, далеч преди да сме били родени. Той изпратил своят син специално, за да може да извоюва вечно изкупление и спасение за нас. До такава степен ние изобщо не сме имали идея, че има Бог. Не сме дишали дори. И Той е направил всичко това. И когато Исус умря на кръста, Той каза, свърши се. Съвършено е завършено. Неговото дело е абсолютно съвършено. Няма нищо повече какво да се прибави. Е тогава, като няма какво да се прибави, защо виждаме всичко много по този начин? Това е бъркотия. Защото дори в живота на хората има такава бъркотия. Защото заветът е двустранен. От неговата страна всичко е перфектно. Завършено. От нашата страна обаче, има ли го подписа? Има ли го подписа и дали след като го има подписа, пазим завета, който имаме с него? Защото Господ е направил така, че обещанията му са условни. Спасението, вечния живот, изцеление, освобождение, благословение, всичко това е условно. Ако слушаш внимателно гласа на Господа твоя Бог и пазиш заповедите му, изпълняваш постановлението му, казва Господ, тогава всички тия благословения ще дойдат върху тебе и ще починат върху тебе. Обаче, ако... Ето това е проблема. Не е проблема в Бога, проблема е в акото. Защото акото е свързано с нас. Какво ние ще направим с това, което Той е направил? Не дали Неговото дело е съвършено. Дали Той иска да ни помогне. Дали Той иска да ме изцели. Дали Той иска. Не е тук проблема. Дали аз ще го повярвам. Дали аз ще се покая. Дали аз. Защото казва, ако и това, ако е свързано с нас. С други думи, трябва да бъде разписан този завет от наша страна и трябва да бъде пазен. Неговите обещания са вечни обещания. Те не се променят. Всъщност, Неговото слово е толкова стабилно, че Той каза, небето и земята ще преминат, но думите ми няма да преминат. От друга страна, ние сме толкова променливи. И то е нормално, защото сме хора. Но в този променлив свят около нас, ние не можем да разчитаме на временни и променливи неща. Не можем да разчитаме. Казвам ви, на себе си не можем да разчитаме. Имах, на времето имаше един брат, който беше много, много беше, как да кажа, постоянен човек. Много постоянен човек.
И той казва, че аз съм много постоянен човек. И аз ме викам, пък аз не мога да кажа такова нещо за себе си. И какво трябва да се получи? Ако не разчитам на Бога, свършен съм. Какво ми остава? Единствено да уповавам на Бога. Постоянният човек отпадна. Защо? Защото разчита на своето си постоянство. Разчита на себе си, на характера си. Казвам ви, не можете да разчитате. Петър каза, аз никога няма да се отрека от тебе. Той е бил абсолютно сигурен и е бил силен характер. Обаче, когато се сблъскаш с силите на тъмнината, характерът ти не е върши работа. Защото характерът ти, решенията ти са в областта на душата. Ама врагът ти не е просто душа, той е дух. И духът бие. Искам да ви кажа, че дявол е по-силен от всички нас. Много хора не го вярват. Благодаря на Бога, че Христос е много по-силен от Бога. И ни подарява победата. Но докато го разберат хората, има хора, които в момента стенат. Всеки ден, без изключение, получавам отчаяни писма по Фейсбук, по имейл, по Скайпа. Всеки ден, аз не мога да ги хвана от хора, които не могат, не могат, задушаваме се, обираме, брат, помогни ни, помогни ни. Хората са отчаяни, разбирате ли? И затова ги изнасям и тия получения, защото не е въпрос е само да говорим красиво. Важното е, ако един човек поне разбере да може да си облекне живота както трябва върху Словото, да стъпи както трябва на Господа, трябва да ви кажа, живота се променя. Това е кръвния завет. За него говорим. Откровение на Йоан 12:11 се казва за тези светиите, които победиха дявола, който казахме, че е дух. Нали? Клеветника или обвинител на нашите братя. Те го победиха как? Чрез кръвта на Божието Агнце. Ето ви един ключ за победа. Искаме сила, искаме победа. Ето ти го ключа. Кръвта на Божието Агнце. Какво да правим тази кръв? Ами, това е хубав въпрос и от тук трябва да се тръгне. Тръгваме да се молим на Бога и да търсим в Библията как тази кръв, която е пролята преди 2000 години, ние днес можем да използваме като оръжие, за да можем да победим дявола. Обаче това започва с въпроса как? Ако човек наистина иска да живее добре. Сега има различни доктрини, различни учения, оставете това. Това, което е важното, да хванеш Божието Слово изкъсно. Да се хванеш за Господа. Да имаш точка на контакт с Него, да можеш това Слово да се вселява богато в тебе. Човек трябва да бъде готов на промяна, положителна промяна. Божието Слово да те променя. Духа на Бога да те променя, защото ние сме в несъвършен вид. Библията се казва да възлюбиш Господа както себе си. Да възлюбиш означава процес. Не, опа, аз съм готов, доктрината ми е готова, всичко си знам, всичко съм си сметнал и изчислил, всичко ми е ясно. Напротив, нищо не ни е ясно. Трябва да ви кажа, че нищо не ни е ясно. И затова си казва в Библията, че трябва да се търси истината. Исус казва, който търси, това е процес. Който търси, търси как като скрити съкровища, ще намери. Който иска, как процес, искам. Който хлопа на него ще се отвори. С други думи, тук има един процес на развитие. Казва се в Библията, бъдете святи, както аз съм свят сега. Колко сме святи ние? Всеки си знае живота, нали? Ние сме освятени с кръвта на Исус, обаче има един процес на освещение. С други думи, тази година аз трябва да съм по-свят от миналата. Как в живота си? Ако миналата година някои неща са ми били допустими, да ги казвам,
тази година вече не са ми допустими, да ги казвам. А ако някои неща съм можел да си помисля миналата година, тази година не мога да си помисля. Или да върша нещо. И в един момент се отдръпвам от някои неща. Те казват, ама грях ли е това да се направи? Не е въпросът само дали е грях. Защото повечето хора питат, грях ли е това, не е ли грях? Грях ли е, не е ли грях? Това е все едно дървото за познаване на доброто и злото. Нас не интересува дървото на живота. Ти от какво се интересуваш? Дали е грях или не е? Или се интересуваш от това да имаш живот или да го нямаш? Нали? Не е въпросът само дали е грях. Ако ние искаме да се приближаваме при Бог, който е свят, и искаме духа на Бога, който е свят, ние просто трябва да търсим тази святост. И трябва да влезнем в този процес. На търсене. Не, аз имам доктрината, аз съм от тази църква, от оная църква, те имат така доктрина, така сме го приели, така с поне скъпаца ще го караме. Търси и ще намериш. Търсете Господа, казва. И неговата сила. Търсете лицето му винаги. С други думи, ние трябва да минем отвъд доктрините. И трябва да започнем да търсим жива личност. Някой, който е вечен, някой, който е създал всичко, някой, който мисли и ни е дал мислите си в Библията, някой, който говори, някой, който действа, някой, който е по-мъдър от нас. По-мъдър от нас. По-силен от нас. И ние трябва да се облегнем на Него. Трябва да опознаем Него. Това се нарича Бого познание. С други думи, вече трябва да започнем да опознаваме. Да, ние можем да опознаеме много неща. Можем да опознаеме себе си, можем да опознаеме хората, с които живееме, да познаеме Българите, да познаеме България, да познаеме Америка и така нататък. Можем да познаваме доктрините и ученията, но дали познаваме Него? Защото дори има учения и доктрини, които отдалечават хората от Бога. Мислите, че Сатана спи и че той внася учения и инжектира учения в църквата, за да я отслаби църквата. И хората лапват ученията, защото им се виждат. Имат вид на благочестие, но отречени от силата. Няма сила. Нека да ви кажа нещо. Исус каза в Матей 25-29. Садукеите излязоха срещу Него с писанията. Исус каза, вие грешите. Ние не се знаем в книжието. Вие грешите, защото не познавате писанията. Такава обида за тях. Той каза, вие не познавате писанията. Не, че не познават буквата, те не познават духа на писанието. Защото буквата убива, духът на писанието дава живота. Вие казва се заблуждавате, защото не познавате писанията, нито Божията сила. И ето ги два източника на заблуда. Те не познаваха силата. И какво казва Павел на Тимотей? Имат вид на благочестие, казва, но са отречени, нямат сила. Не само са отречени, даже мисля, че в английски превод, в един английски превод, ако не е Кинг Джеймс, казва, но отричат силата. Или се отричат. Denying the power, точно така. Отричат се силата. Не само, че нямат силата, но дори я отричат. Като нямаме сила, какво трябва да правим? Псалм 105:4. Търсете Господа и Неговата сила. Търсете лицето му или присъствието му. С други думи, като нямаме сила, какво трябва да правим? Трябва да я търсим. Но силата без Господа не може да я намериш. Защото силата принадлежи на Бога. Псалм 62. Има Бог, има сила. Няма Бог, няма сила. Кой има предвид? Ако присъства Бог, присъства силата. Ако не присъства, няма сила. Вижте Деяния на апостолите, приятели. Дали църквата в Деяния на апостолите е като днес? Те са имали Бога и са
сте имали сила. Ще приемете сила, кога дойде в това Святия Дух. И ще бъде святи свидетели за мен. Да, ще се върна на това. Говориме за кръвния завет. Трябва да започнем една много добра идея за изследване на Библията. Какво Христос направи на кръста за нас? Ето ви един хубав въпрос. Може да си вземеш една тетрадка, конспект. Какво Христос направи на кръста за мен? Ама не какво човека ми е казал, какво хората са ми казали, нека да видя какво Божието Слово казва. Какво Христос направи за нас? И когато ти започнеш да разсъждаваш, казва, какво казва Исус, ще познаете истината, ще разберете истината, какво ще стане, тя ще ви освободи. В зависимост от степента, в която ние познаваме истината, в тази степен ние сме свободни. До толкова, доколкото познаваме и разбираме истината, не доколкото ние претендираме, че е шума, а говорим за реално, истинско разбиране и познаване на истината. С други думи, това слово не ни е дадено да учим на изуст. Това слово е като един орех. Орех е много хубаво, съдържа ядка, която е хранителна, но първо трябва да счупиш черупката. И затова казвам, който вникне в съвършение закон на свободата, т.е. този, който проникне през черупката, той ще вземе ядката. Буквата на словото трябва да се разчупи. И трябва да се влезе в духа на словото. И затова Исус каза в Йоан 6:63, духът е който дава живот. Плътта нищо не ползва. Думите, които ви говоря, те не са плът, не са буква, и те са дух и живот. С други думи, ние трябва да влезем в духът и живота на това слово. Затова е толкова важен процесът на размишление. И много се говори в Библията. Размишлявай, сине мой, слушай думите. Внимавай на песаните. Да не се отдалечат от очите. Пази ги дълбоко сърцето си, защото те са живот за тези, които ги намират. Що казват тия, които ги намират? Кога да ги намираме? Нали? Защото думите се намират от уния, които ги търсят. Това, което виждат хората, е мастилото. Думите, които са зад мастилото, за да ги намериш, трябва търсене, брат. Мъдростта се търси като скрити съкровища. Словото се търси като скрити съкровища. Буквата няма проблем. Може да ви четете буква колкото искате. Живот няма да има. За да има живот, е нужен духа. Само духът дава живот. Духа действа заедно с словото. Духа на Бога взима словото като инструмент, като меч, като скалпел и действа. Но трябва да има това единство в духа и на духа и словото. Така че да се върнем на кръвния завет. Тези неща трябва да влязат в нашето размишление. Защото вярата идва от слушане и от размишление. Вярата идва от слушане и от размишление. Вярата ни идва от научаване на Исус. Вярата ни идва от буквата. Вярата идва от духа. Защото вярата е дух. Второ Коринтини. 2 Коринтини 4:13. Какво казва? Казва, като имаме същия дух на вяра. Като имаме същия дух на вяра, казва. Павел. Кой имаме? Дух на вяра. Не плът на вяра, не буква на вяра. Дух на вяра. Не интелект на вяра. Не чувство и емоция на вяра. Дух на вяра. Имаме същия дух на вяра, според както е писано, повярвам, за това говорим, за това и ние вярваме и говорим, казвам Павел. С други думи, не можеш ти дух да получиш от плът. Не можеш духа на вярата да получиш от човек. Не можеш духа на вярата да получиш с интелектуални усилия или решения на волята, а можеш да получиш духа на вярата от Бог, който е дух.
Защото нашия Бог е дух. Библията казва в Йоан 4:20-24. Бог е дух, които му се кланят, с дух и истина трябва да му се покланят. Бог е дух. Как можем ние да влезем във връзка с един, който е дух? Не можем по плът да влезем във връзка. Е, това е разминаването, което днес се получава между съвременното християнство, плътско християнство и Бог, който винаги е бил дух и остава дух. Той се движи на едно ниво, ние се движим на друго и се разминаваме. Той казва в Исаия 55-та глава: моите мисли не са като вашите мисли. Моите пътища или начини не са като вашите пътища и начини. Колкото небето е високо над земята, толкова моите мисли са по-високо от вашите и моите пътища по-високи от вашите. Ние можем да казваме, че сме християни, можем въпреки всичко да ходим в нашите мисли, в нашите пътища, да използваме нашите начини, докато неговите са различни. Затова има нужда да се издигнем, както казва с криле като орли, нали? Които чакат какво чакат? Господа, които очакват Господа. Чакат, очакват Господа, ще подновят силата си. Не чакат плод, чакат Господа. Подновяват силата си. Издигат се с криле като орли. Кой го дига орела? Вятъра. Вятър на Святия Дух издига. Ще тичат, няма се изморят, че хората няма да упаднат. И така, така че размишлението върху Словото. Какво мислим? И аз като говоря за това какво мислим, не само мисленето на ума и не само думите на устата, а какво размишляваме в духа си. Защото това, което ние мислим в духа си, това, което занимава духа ни денем и нощем, това е, което оказва влияние върху живота ни. Духът ни, човешкият дух, той не спи. Ние спим нощно време, той не спи, защото дух не може да спи. Дяволът не спи. Той дух не може да спи. Бог също не спи. С други думи, нашия дух винаги трябва да е в контакт с някого. Въпросът е с кого? С кого влизаме в контакт? И колко сме в контакт с Него? Исус каза да пребъдваме в Него и думите му да пребъдват в нас, както пръчката пребъдва на лозата. Той казва, трябва да бъдем постоянно в контакт, във връзка с Него. За да можем да черпим ако не сме свързани с Него, има друг, който иска да се свържи с нас. И когато Той се свържи с нас, Той носи немощ. Винаги, когато дойде дяволът или нечист друго в живота на човек, какво пише в Библията? Тя имаше дух на немощ в гърба си. Беше прегърбена. И не можеше да се изправи. Не може, значи немощ. Не може да се изправи. Когато дойде Божия дух, дойде върху Самсон, си казва, че Самсон можеше. Можеше да разкъса лъва, можеше да вдигне портите, можеше да свърши работа. Защо? Защото Божия дух е дух на мощ. С кого ще бъдем във връзка? Така. Значи, тук става въпрос за кръвния завет. Ако искаме да победим дявола, не можем да го победим без да разбираме какво Христос е направил за нас на кръста и да го прилагаме. Какво направиха евреите? Евреите под ръководството на Моисей принесоха пасхалното агне. Взеха кръвта и приложиха кръвта върху праговете. За да могат да имат живот и да не ги порази духът на смъртта. И в Евреите 11 глава 28 стих се
казва, че чрез вяра Моисей празнува Пасхата, за да може погубителя да не се докосне до тях. С други думи, кое ги опаза тях? Кръв от пасхалното агне. Тогава е било обикновено агне. Обаче днес кръвта на Божието агне може да ни опази много повече от кръвта на обикновено агне. Вижте ли, това защита има. Ако тогава кръвта на едно обикновено агне е опазила цял народ, за да не погине първородното, колко повече днес кръвта на Исуса ни пази. И вие виждате, ще кажа, брате ми, ти знам тия неща, какво? Обаче вижте какво се получава днес. Вижте колко смъртоносни удари на нас е врага. Дори върху вярващи хора. За какво говори това? Това говори, че не се използва както трябва оръжието, което имаме. Трябва да се научим да го използваме. Ние имаме оръжие. Ефесяни 6 глава 10 стих казва: най-сетне заяквайте в Господа. Най-сетне, най-после заяквайте, казва Павел. Той го казва на християните. Казва: не сте заяхнали. Господ иска да заякваме в Господа, да ставаме силни и в силата на Неговото могъщество. Да се облечеме в Божието, цялото Божие оръжие, казва. Имаме оръжие, което трябва да облечем. Така че тук сега говорим за такива оръжие. Както казахме, основата, Божието Слово в лицето на Исус Христос и на Писанията, кръвния завет, след това, когато стигнем до следващото оръжие, Святия Дух. Святия Дух и сила. Ще приемате сила, като дойде върху вас Святия Дух. Стойте в града, като се облечете с сила отгоре. Без него сила няма. И въпреки това, днес дяволът е направил така, като казвам, дявол някакво си мислят, е това от отвлечена дума. Има духове, които са ангажирани от Сатана и се инфилтрират в църкви, в деноминации, които специално да работят срещу това, да не се приема и да не се вярва в Святия Дух и Неговата сила. Има такива църкви и деноминации, които дори не вярват, че той е личност. Да не говорим това, че не вярват, че той е Господ. Не вярват в кръщението или го обръщат по такъв начин, че хората да не могат да приемат кръщение. Защо е това? За да може да се славят. И почват да се оплакват. И това става виновен Бог. Накрая Бог остава виновен. Обаче защо? Казва Божие Слово. Хората ни погиват поради липса на знание, на разбиране. Това е толкова важно знанието и откровението върху Божието Слово, защото единствената светлина, която днес имаме на тази земя, е тази книга. Можете ли да си представите? Цялата земя е пълна с мрак. Пълна с мрак. Изведнъж има само една книга, наречена Библията, която е светлина. И един дух, пратен от небесата, който да ни разясни това Слово и да го приложи в живота. Представете си, за какво става въпрос. Така че аз няма да говоря повече за Святия Дух. Друго оръжие, което е мечът на Духа, Божието Слово. Тук Божието Слово като оръжие, не само като основа, но като оръжие на живота. Аз няма да се спирам много върху него, но само искам да ви кажа, в Ефесяни 6 глава 17 стих се казва: вземете също мечът на Духа, който е Божието. С други думи, искаме Святия Дух да работи. Искаме да работи. Някои хора искат да работи, обаче да не бъде от Словото. Святия Дух има един инструмент, едно оръжие и се нарича Библията. Ако ние го изпуснем това оръжие, как ще го имаме? Исус в пустинята, идва дявола, изкушава го, опитва се да го измами. Исус каза: писано е. И цитира Божието Слово. Писано е. Не само с хляб ще живее човек, със всяко слово, което излиза от Божието уста. Вижте, че Божието Слово е меч, който поразява врага. Исус не излезе срещу него с това да казва: аз съм Господ, къде си тръгнал срещу мене?
Днеска ние искаме така да излезем срещу дявола. Не може. Трябва да се вземе оръжието. Божието Слово е посредник между нас и Бога. Няма друг посредник между нас и Бога, освен Словото на Бога. Под формата на Исус Христос или под формата на Библията. Тоест, ако искаме да се докоснем до Бога, трябва да се докоснем чрез Исус Христос или чрез Библията. Нали? Посредник, единственият посредник, казва, между Бога и човека е Исус Христос. А ако ние трябва да воюваме с Сатана, не можем да воюваме с голи ръце. Трябва да вземем нещо в тия ръце. И това е Словото. Меч остър от двете страни в ръката им, казвам сам 149. Меч остър от двете страни в ръката им. За да раздават наказания на народите и възмездие на племената. Да връзват царете им с железни вериги и с окови. Благородните им с окови, казвам, да връзват. И после какво казва? Дай чест! И после казва така, Псалм 149, и казва да извършат върху тях писаният съд. Тази чест принадлежи на всички негови свети. С други думи, на тези демонични власти и сили, за които Павел казва, че трябва да воюваме срещу тях, Ефесяни 6:12, които са нашите врагове. Че ние не воюваме срещу плът и кръв, а срещу духовни сили на нечестието. Ние трябва да провъзгласяваме написания съд, и той е написан тук в Библията, върху тях. Ние трябва да ги връзваме в името на Исус. Ние трябва да използваме името на Исус и власт срещу тях, ако наистина искаме да имаме успех в християнски си живот. С други думи, приятели, трябва да станем войни. Никой не му се иска да става войник. Никой не ще да ходи да воюва. На всеки му е приятно да се чувства добре, обаче казва в Библията, най-сетне заявайте в Господа в силата на Негото могъщество, облечете се в цялото Божие оръжие. Трябва да го облечем в оръжие. Много християни не са облечени в оръжието и страдат. На бойното поле сме. И казвам, трябва да вземе оръжието. И да воюваме, и да поразяваме врага с това оръжие. Исус го владееше много добре. Виждате Исус как воюва с Божието Слово. Срещу врага. А даже ще ви дам един пример да го видите. Само Гидеон. Знаете го Гидеон. Господ му казва, ето изпращате с 300 човека, ще изпратите срещу една огромна многохилядна армия. С 300 човека ще го пращате. Гидеон вече му треперят врагата. Господ казва, ако те е страх, вика, иди там, влез в стана тайничко и ще чуеш нещо, ще се охрабриш. Те мати доцата и се охрабриш. Ще се окуражиш, като отидеш. И то отива и чува в стана горе. Абе, знаеш, вика, тая нощ се дувах един сън. Една птица, вика, като се търкува и като удари нашия стан, вика, и стана и вика, падна. И каза, това няма да е нищо друго, освен Гедеоновия меч. Веднага тълкованието дойде, дори в враговете успяха да го разтълкуват. Но тук искам да ви покажа едно интересно нещо. Единият сънува битка, а другият тълкува меч. Исус каза, не само с хляб ще живее човека, със всяко Божие Слово. Не само с битката, но с мечът. Хляба на Божието Слово е за да храни душите ни. Но същия хляб на Божието Слово е нашето оръжие срещу врага. И ние трябва да можем да използваме, ето сега в момента, докато говорим, това, което вие получавате в момента, получавате хляба, който храни душите ни. Обаче, след като станете от тук, вие трябва да вземете този хляб и той трябва да стане меч в вашите ръце. И като се приберете вкъщи да използвате меча, не срещу роднините си да се бият. Както някои обичат обичаи, имат обичаи да правят. Нали? Да се обвиняват, да се бият, да се карат, защото казва, че нашата борба не е срещу плът и кръв. Трябва да знаем кого да атакуваме.
Понеже ние днес в църквата не искаме да воюваме с правилния враг, воюваме с неправилния враг. Воюват мъж срещу жена, родители срещу деца. Хора в църквата воюват, църква срещу църквата воюват. Изобщо всеки воюва срещу плът и кръв. Но Божието Слово е вечно. Той ни казва не срещу плът и кръв, а срещу духове трябва да воювате, братя и сестри. Ние казваме, няма такова нещо като духове. Нали? И почват вече доктрините. Няма, защото това било, това било, това било. Докато разбереме, че има срещу кого да воюваме, хората си завинали. Виждате какво става. Господ иска да укрепи църквата. Нека да мина по-нататък. Името на Исус. Значи, когато говорим за Святия Дух, ние говорим за сила. Защото се казва, аз за колко време говоря, колко стана. Трябва да свършам сигурно вече. 44 минути. 44. Добре, аз ще 5 минути и 10 минути поговоря и приключвам. Благодаря ти, брат. Когато говорим за Святия Дух, ще приемете сила, като дойде върху Святия Дух. Думата сила на гръцки е динамис. Съвременен гръцки динамис, някой казва, че се произнася дунамис, нали, защото се пише дунамис. Но това е думата. Думата за динамит. Ще приемете динамит, ще ви приемете бомба, като дойде върху Святия Дух. Ставаш като бомба. Бомбандираш врага. Отиваш. За Исус се казва в 1 Йоан 3:8: за това се яви Божия Син да съсипе делата на дявола. Затова беше манифестен the Son of God, that he might destroy the works of the devil. Нали? Обаче, отново думата да разруши или да съсипе, в друг превод е също да взриви делата на дявола. Значи Исус, представете си го, идва под формата на разрушител. Идва като разрушител. Какво разрушава? Делата на дявола. Вижте как се движи Исус. Навсякъде, къде има дела на дявол, направо ги взривява. Дори в храма ги взриви, като влезе вътре. Където има демони, ги взривява. Където има някакво зло, го взривява. Той дойде като разрушител. Еремия, Господ му казва в 1 глава, 10 стих. Ето казва, Господ му казва, поставите над народите, над царствата. Какво да правиш? Не да ги галиш, а да изкореняваш, да съсипваш, да разрушаваш, да разбиваш там и след това казва да градиш и да съдиш. Но първо, 4 деструктивни дейности. Има много за разрушаване. Преди да се изгради царството на Бога, трябва да се разруши царството на Сатана. Ние казваме, какво говориш, брат? Исус им казва, ако аз чрез Божия Дух изгоня бесовете, тогава Божието царство е дошло върху вас. Ами ако не го направим, кое царство е там? Значи той отмахва едното царство, до нас е другото царство. Вижте ли какво става? Не може ли да царство едновременно да съжителства? Трябва да изтласкаме едното, да доведем другото. И той го каза във връзка с това, че го обвиниха, че гони демоните чрез Велзевул, нищо много. Началника на бесовете. И то за какво беше? Че изцели един сляп и ням човек. И те казаха, той чрез Велзевул гони демоните. Както и да е, но виждате, силата на Бога е в духа, думата дунамис. Обаче, когато говорим за името, то е свързано с власт. Името говори за власт, името говори за чин. Той има името, което е над всяко друго име, като в армията. Най-високото име, най-голямата власт е името на Исус в духовния свят. И думата е ексусия. Ексусия на гръцки власт. Значи имаме сила от Бога чрез Святия Дух и власт чрез името на Исус. Защото Исус беше не само възкресен от смъртта, но той беше и възнесен и седнал от дясната страна на Отец, както брата каза, да и не е седнал, някога избавен, нали, когато посреща своите светии. Но седнал от дясната страна на Отец в позиция на власт и всяко коляно, т.е. всяка власт,
всяко име подчинени под неговите нозе. И ние също сме в него в небесни места, т.е. ние също имаме този авторитет, който той ни е подарил, това вече в Ефесяни 2.6 може да го видим. Така че името на Исус трябва първо да разбереме какво имаме в това име. Търсете ги тези неща, защото това е търсене на сила, търсене на властта, която ни е дадена. Ние няма нищо да изработим. То го има вече, то е дадено, то е благодат, която ни е дадена. Но ние не можем да я приемем и не можем да оперираме в нея, докато не разберем какво имаме. Първо трябва да разбереш какво имаш, второ трябва да повярваш и трето трябва да го приложиш. Но преди да го разбереш, ти не можеш да го приложиш. И затова има толкова вързани хора, които не знаят какво имат. Това е като някой, който има, нали, богат чичо от Америка, който умрял и му оставил няколко милиона в банката, обаче нашия стои проси по улицата и няма пари за хляб. Защото не знае, че е наследник на милиони в банката. Ако той разбере, няма стои да проси по улицата. Нали? Така сме и ние в духовния свят. Просят си, когато не знаем какво ни е дадено. Просят си. Пищим под хомота, вместо да хванем и да застанем и да кажем, ей, дявол, къде си тръгнал срещу нас, бе? Ние тук сме изкупени. Ние сме Божи деца. На нас ни е дадена власт, на нас ни е дадена сила и ние ти позволим ти да си правиш каквото искаш нашето семейство. Да. Така че името на Исус, нямаме време, разбира се, да се занимаваме с това. И вярата. И аз с това нещо ще приключа до тук, защото нямаме време за повече, но нека да ви кажа нещо за вярата. Колко е важно. Значи в Матей 10 глава 1 стих Исус извика, призова своите ученици, както и нас не призовава. Призова учениците си, даде им власт. Каза, давам ви власт над нечисти те духове. Не над нечисти, над нечисти те. Значи това означава всички те. Над нечистите духове да ги какво? Да ги се молят или да ги изгонят? Да ги изгонят, каза. И да изцеляват всяка болест и всяка немощ. Каква власт им даде? Не им даде политическа власт или икономическа, той им даде духовна власт срещу какво? Срещу духове. Даде им власт срещу духове. И днес дава власт срещу духове. За какво да я дава тази власт, ако няма духове? И той им даде тази власт и ги изпрати. И им заповяда, нали, вече там да изцеляват болни, да горят демони, да възкресят мъртви и така нататък. Това е в 10-та. Обаче стигаме до 17-та глава. Значи те вършат това, което трябва да вършат, но в един момент идва един човек, казва си, припада, не знам какво става, айде вика, изгонете го демона. Те викат, вън, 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 пред не става нищо. Идва Исус, поставя, какви си ти спорове, тук нещо спорите, карате се. Човек казва, вика, доведох сина си при твоите ученици. Викам, това са учениците на Исус, би трябвало да знаят какво да правят. Те не могат да го изгонят. Какво си ги научил, не знам. Аз като тебе мога да говоря. Какво вика си ги научил, не знам. Исус казва, о, роден и вярващ и извратен, до кога ще бъда с вас? До кога ще ви търпя? Това не го казва на човека, той го казва на учениците. Ако трябва днес да дойде при своите ученици, какво би казал? Дали се е променило нещо много в това време? Те казват, ама Господи, нямаме власт. Какво нямате? Какво нямате? Какво ви дадох аз в 10 глава първи стих? Власт над всичките духове и над всичките болести. Какво нямате? Друго нямате. Липсва на вас. Те, защото дойдоха при него и казват, защо не можахме да го изгоним? Ама в частност така, срам ги, нали? Защо не можахме да го направим? Поради вашето маловерие или поради вашето неверие? Нали? Аз вярвам, че става въпрос за маловерие. Защото те вяра са имали. И днес църквата има вяра. И днес в църквата хората имат вяра.
Тоест, вярата не е усъвършенствена. Вяра за едно, неверие за друго. И като не вярва за другото, почва да се бори срещу него. Защото никой не иска си признае, че не му стига вярата. Така. И Исус каза, поради вашето маловерие, защото истина ви казвам, ако имате вяра колко си на полза, ще речете, казва на тая планина, се премести, тя ще се премести. И нищо няма да ви бъде невъзможно. Нищо няма да ви бъде невъзможно. С други думи, ние виждаме, че властта, за да се упражнява властта, има нужда от вяра. Не е проблема във властта. Хората, когато не успеят нещо да направят, казва, сигурно това не е верно. Не, че не е верно. Божието Слово е верно. Властта, която имаме в името на Исус, е верна. Въпросът е колко вяра упражняваме в това. Не може да имаме вяра, ако не го размишляваме, ако не търсим по този въпрос. Дали? В трета глава на Деяния, и аз с това нещо ще приключа, в трета глава на Деяния, вие знаете, Павла, Йоан и Петър влизат. Йоан и Петър влизат в храма и един куц от рождението си човек стои отпред. Иска пари. Е, каза злато и сребро няма ти дал. Това, което имам ти дал в името на Исуса Христа от Назарет, стани и ходи в името. Фаща го за ръката, дига го и той тръгва да ходи. Така. Чудо. Защото много хора могат да кажат в името на Исус стани и ходи, обаче при тях работи. Не е въпрос само да го кажеш. Ти можеш да го казвате цяла вечност. В името на Исус, в името на Исус, нищо да стане. Нали? Въпросът не е само в приказките, а в духа, в вярата. И след това вече, нали, човекът започва да тича, да хвали Бога и хората идват да видят какво става. Петър казва, това не е поради наше благочестие. Това е Исус от Назарет, когато ви разпъзвате и така нататък. И накрая казва в 16 стих нещо много интересно. Неговото име, на Исус име, неговото име, чрез вяра в неговото име, даде на този човек това съвършено здраве. Забележете, неговото име, това е Исус. Чрез вяра в неговото име даде. Значи не Исус, защото ние казваме, всичко е възможно за Бога. Всичко е, то всичко е възможно, проблема е, че на нас не е възможно всичко. Или да му кажем по-точно, проблема е, че на Бог не му е възможно чрез нас да го направи. Е, това е проблема. Проблема с мен не е Бог. Всичко е възможно. Въпрос е доколко аз ще позволя на Бог да действи чрез мен. Неговото име, за да подейства и да изцели този човек, трябва да има вяра в неговото име. И тогава неговото име, с вяра в неговото име, върши чудесата. И ние знаем, че всичко е възможно за Бога. Обаче трябва всичко да бъде възможно и с Бога. Тоест, Бог да му е възможно да го направи чрез мен. И на Бог да му е възможно да го направи чрез теб. Тоест ние да бъдем такива съдове, които да позволяват на Святия Дух да работи чрез нас и да бъдем такива съдове, които да имат такава вяра в сърцето си, че все повече и повече Бог да може да върши неговите благодатни и чудотворни дела чрез нас. В името на Исус е родът и Фолсей. Амен.